На телефона е Димко Александров от Националното сдружение на търговците и превозвачите на горива. Какво се оказа, господин Александров, че по някакъв начин бяхте употребени от коалицията Лукойл между БСП, ГЕРБ, ДПС, общо взето май всички в този парламент. Законът влиза в сила, доколкото знам, наредбата към него, наредбата, която дава зелена светлина на този закон, е готова. Но въпреки това, вие правите предложение за законови промени. Вие искате да бъде променен закона. Какво точно става? След последните събития, така или иначе, Лукойл в лицето на Петролно-газовата асоциация оказаха невиждан натиск по комисии, парламент, правителство, министерства. В крайна сметка законът беше приет с някакви козметични промени, написани на коляно, на 2-3 образно казано промени, които ни сменят облика на закона, но приеха, така да се каже, отложиха наредбата за известно време, за да може да бъде евентуално преработен закона. Всички политически партии и парламентарно представени групи просто защитиха своите парламентарни, как да кажа, и икономически какви интереси, но никакъв случай интереси на един закон, който би трябвало да се бори със силата икономика. Значи, лобистите си свършиха тяхната работа, законът е приет. Правителството отложи наредбата само, а не закона, в една ситуация, в която хем вълка да е сит, хем агънцето е цяло, поне за сега. Опозицията, тя пък също не подкрепи отлагането на закона с идеята да надокарат до невъзможност и нетърпимо, за да излезем на улиците и всеки да има някаква полза от нашите действия, но не и в насока един закон, който да бори някаква сива економика. Това е последна грижа на всички парламенти. Разбира се. Вие, групи в парламента. Вие, господин Александров, в крайна сметка сте кръстени в българските жълти жилетки, защото по някакъв начин отстоявате интересите на всички, които зареждат автомобилите си, искате да има все пак някаква конкуренция в бранша. И което е много интересно, аз споменах на зрителите, вие къде вкарвате законови промени? В икономическата комисия или в икономическото министерство? И какво точно искате? В момента, в интерес наистина не е дадена възможност за диалог в Министерство на икономиката и ние тази седмица ще представим пълна промяна на закона по всеки един член, като там ще вкараме наистина такива промени, които според нас ще борят реално сивата икономика. Например, ние ще искаме да бъде на регистрационен режим и вноса, и износа на горива. Защото по закона за обществената информация, със справка от митниците за последните 15-тина години, се оказа, че България е изнасяла горива за Саудитска Арабия, за Иран, за Ирак, за Нигерия, за Либия, за Катар. Обратна проверка, обаче, на митниците не е правено дали тези държави наистина са получили такива горива от България, а все пак тези горива, тъй като са изнесени от страната, са освободени от акциз и ДДС. Ние също ще настояваме акцизните складове да гарантират ДДС-то на горивата, които се намират в тях. Не само на акциза по някаква схема, но също така и на ДДС-то, за да може да се избегнат схемите с така наречените вносители в тези акцизни складови, които могат да продават оттам гориво, без да са гарантирали ДДС-то. Искаме също така да криминализираме нелегалната търговия на горива, както за този, който продава, така и за този, който купува. Защото сивата икономика в горивата се формира не в малките бензиностанции, в малките търговци, а тя се генерира в нерегламентиран внос, нерегламентиран износ и възможност за съхранение и продажба на горива за някъде, където някой не е гарантирал в пълния си размер
акциза и ДДС-то към държавата. Там е разковничето на всички тези ваши предложения. Ще ги предложим в закона. Какво ви казват от икономическото министерство, хората на министър Караниколов, че кога ще влязат? Защото така като слушам, вие мътите водата на големите, не само на Лукойл, но и на Инса, изобщо на големите играчи. Какво ви казват? Добре, не протестирайте, дайте сега всички тези предложения. Ще видим. Идват избори. Може би, по принцип, членовете на сдружението са много скептично настроени към това, как да кажа, по-скоро приемане като тупане на топката, но така или иначе има диалог, приемат на тази седмица, ние ще внесем нашите нови предложения в един нов закон и ако парламента ни покаже бързината на промяна на този закон, както показа бързината в приемането на този лобистки закон по първо, второ четене през комисии, този законът премина без да го видим през почивни дни и без обсъждане. Ако не видим същата бързина в парламента по промяната на закона, то тогава тези жилетки са ни по багажниците на колите, обличаме и си защитаваме правата там, където сме най-силни, защото добре, в парламента сме доста слабо представени. Това, което бяхте предупредили, че започвате протестни действия по границите в всички големи градове и така нататък. Да, точно така, да. Ако се окаже, че искат най-различни политически и всъщност може би по-малко икономически сили да ви използват. Много ви благодаря. Това беше Динко Александров.